И здравейте хора, аз съм Митака 258 и днес ще правим джъмп. Нека влезем в сървърът и да започваме. Първо аз ще си избера този блок и взимате, сега ще кажа, взимате един слайм блок. И така. Почвате да строите нагоре колкото блока искате. Аз искам толкова. И сега справите нещо като платформа. Нека да го направя по-голямо. И така. Сега нареждате слайм блоковете. Ето. Тук нареждате още 4. Тук, например, тук и тук. И сте готови. Ето ми го и финалът. И тук ще сложа един чест, в който ще има пилет. Сега нека да пробваме джумпата. Мен не ми е било много в джумповете и аз не мога да го мина. И това беше по път. И до скоро виждане. Ето ви пак джумпът. Изключително лесен. И довиждане. Следващия клип.